Академията за мода връчи годишните награди БГ модна икона. Критериите известни български личности да получат отличието са високи професионални постижения, безупречна култура, морал и репутация. Вече 14 години най-добрите български лайфстайл, арт и фешън журналисти номинират по своя преценка най-достойните българи, най-успешните, но и най-стилни за наградата БГ модна икона. Това, което е различно тази година, е, че има няколко нови категории. Веднага ще кажа кои са: архитектура и строителство, интериорен дизайн и арт менеджмент. Ще видим един страхотен ревю спектакъл с участието на едни от най-добрите български модни къщи, бръсители на златни игли, както и гости от чужбина. И един изключително важен момент — ще бъдат обявени и наградени новите стипендианти на Академията за мода, която всяка година провежда своята социална отговорна мисия и удостоява със стипендии студенти, на които преподавам в художествената академия. Това, което е важно и искам така да го отбележа, е, че този конкурс, тези награди помагат да се реши едва ли не вечната дилема между да бъдеш и да изглеждаш. Тъй като тази дилема веднъж се решава в полза на това да бъдеш личност, но не се интересува и как се обличаш. Във втория начин пък мисли как изглеждаш, останалото ще дойде от само себе си. Ние обаче смятаме, че те могат да бъдат в хармония, както личността и обществото. И в това отношение аз често обичам да казвам една моя любима сентенция, и тя е, че не е толкова важно ти да бъдеш в крак с модата, по-важно е модата да бъде в крак с тебе. Това, което очакваме и от новите носители на БГ модна икона. В ревю спектакъла, предхождащ церемонията, новите си колекции представиха едни от най-талантливите родни дизайнери, сред които модното дуо Радостина Долъпчиева и Галя Долъпчиева, Аксел Харди и Радослава Лазарова, Николай Божилов, Теодора Спасова, Поля Кинова и Мария Радославова. Колко важни са аксесуарите, когато става въпрос за завършка на една перфектна визия? Изключително важно, и ще кажа защо. Защото моята визия е следната. Аз смятам, че една изключително изчистена дреха, рокля, независимо какъв е тоалетът, може да бъде толкова семпо и красиво подчертан и в същото време смело, за да даде една прекрасна завършеност на дамата и да подчертае нейния силует. Много важно един творец да има почерк. Почеркът на Мия е това, че дрехите могат да съчетават прекрасно с аксесуарите, тъй като брандът изработва всичко ръчно и самите модели са пригодени да могат да се носят на колани, на спортно елегантни дрехи, на изключително елегантни дрехи. Хастарите, ръбчетата, всеки един метален елемент е наистина изключително подбран от мен. Певицата Цвети Радойчева влезе в образа на модел под звуците на най-новата й песен «Спомен за любов». Ще представя модната колекция на дизайнерката Милена Петрова. Много съм вдъхновена от нейните туалети, едни интересни кимона, които са изключително така впечатляващи. И всичко ще се случи под звуците на най-новата ми песен, която се казва «Спомен за любов». Тя буквално е съвсем приясна и никога до сега от никой не е чувана, така че всички гости и всички модни икони тази вечер ще имат удоволствието да я чуят и да се насладят на прекрасните модели на Милена Петрова. Сред отличените са дизайнерът Ирина Влади, изкуствоведът Христина Бобокова, архитект Весела Миряновa, журналистът Мария Георгиева, както и председателят на Българската федерация по художествена гимнастика Иliana Raeva, която получи приза в категорията «Спорт». Разбира се, много съм щастлива и благодаря, защото това наистина е признание. Означава, че моето желание, което съм имала, посланието, което съм искала да имам с външния си вид, до някаква голяма степен е успяло. Начело съм на един много успешен спорт, да не кажа най-успешния, който е характеризиран със своята красота и женственост. И като президент на тази федерация много често ми се налага да бъда лицето на тази федерация и винаги съм искала наистина да бъда посланника на тази женственост и красота, която излъчва художествената гимнастика. Много съм благодарна наистина за това признание. За втори път ми е. 2017-та отново бях избрана за модна икона. Така че, като всяка жена, която малко или много е суетна, ми носи голямо удоволствие. Ако трябва вие самата с няколко думи да определите какъв е стила на Iliana Raeva, какво бихте казали? Какъв е стилът ми? Ами, надявам се да е класен.
надявам се да е класен. Независимо дали съм в строго официална рокля, в елегантен костюм или в спортен ансук, защото все пак аз съм представител на спорта. Винаги една жена, когато иска, може да изглежда класно, без значение колко е скъп туалета на нея или колко е евтин туалета на нея. В категорията музика статуетката отиде при певицата Дара. Първо искам да благодаря на Академията за мода, за номинацията, която са ми дали. Това за мен е едно истинско признание. Благодаря на всички фенове, които са гласували. Заслужено е, заслужено, но да не прекъсвам интервю. Благодаря ви много. За мен това означава, че нещата, които правя с стилистката ми и нашата работа, имат смисъл, че всички тия усилия, които полагам да изглеждам добре, дори този един час, в който идвах и докато пътувах, се гримирах, е имал смисъл. За мен модата е нещо, с което със сигурност изисква жертви, да правиш жертва с това да не се наспиш, да станеш по-рано, да се гримираш, да събереш тоалета. Но със сигурност е някаква част, която е неделима от мен и от нещо, с което аз се занимавам, с моята професия. Страшно се зарадвах на наградата, защото винаги съм следвала себе си, не съм следвала тренда, за да бъда, да се вкарам в някаква рамка, за да бъда модерна, както се казва. И се радвам, че с собствения си стил успявам да провокирам хората толкова много, че да им хареса, да гласуват, да спечеля награда. Благодаря ви много. Ако можеш да определиш твоя личен персонален стил, какъв е той и различава ли се от сценичния? Не особено. Винаги гледам да слагам неща, които са ми удобни и не са далеч от мен. Ако се чувствам неудобно в дрехи, веднага се личи, защото лицето ми веднага го показва това нещо. Затова следваме една линия, която е колкото по-удобно, толкова по-добре, толкова по-истинска ще бъда, толкова повече ще се забавлявам и ще дам най-доброто от себе си. Преди всичко обаче всички те познават като музикант. Можем ли да кажем, че има мода в музиката и съответно музика в модата? Абсолютно, това са изкуства. Изкуствата винаги вървят ръка за ръка, което и да било изкуство, винаги е подкрепено поне с още 2-3. Мария Георгиева получи приза в категорията лайфстайл журналистика. За мен е чест. Не толкова заради самата награда като награда, за мен е чест, защото тя ми се връчва от професор Лубомир Стойков. От много-много години той е мой учител, той е ръководител на дипломната ми работа, той е колегата, който ми подаде ръка средата на 90-те. Той е човекът, модният експерт, с когото не веднъж сме били заедно в много журита. Аз съм се учила и продължавам да се уча от него, затова ви казвам, че тази награда за мен е по-специална. И много благодаря. Ако трябва с няколко думи да опишете вашия личен персонален стил, какъв е той? Стилът ми може би не е толкова феричен и бляскав, колкото се очаква за един главен редактор, но аз имам свое виждане по отношение на модата и то е да нося дрехи, които отговарят и изразяват най-добре мен. Аз съм в медиите като пишеш човек и обичам да съм в сянка, на фокус обикновено са другите. Тоест аз предпочитам удобните дрехи. Дрехи, които за мен са свързани с емоция по някакъв начин. Било то заради дизайнера, заради случка, преживяване, събитие. В категорията Art Management статуетката беше връчена на изкуствоведът Христина Бобокова. Изкуството и модата винаги са били неотлъчно свързани още от древни времена, ако трябва да бъда честна. Модата и изкуство, ние работим с много артисти, аз и моя екип, и наистина съм много благодарна, че това, което правим, се е забелязало. Изкуството днес, модата днес, създават културата утре. И смятам, че това е едно от основните неща, върху което ние оставаме акцент и може би трябва публиката да го знае. Работата ми с артисти, с хора на изкуството ми дават една по-различна гледна точка към много отношения в живота. Те са разкрепостени, виждат света през погледа си по различен начин, използват много фантазия. Същевременно обаче работата ми е свързана и с много делови ангажименти, което така съм се постарала да съчетава нещата между бизнес, удобство и изкуство, което се надявам, че съм го получила добре. Гледам всичко да бъде удобно, практично и все пак елегантно и стилно. В категорията архитектура и дизайн наградата отиде при архитект Весела Миряновa. По-скоро означава признание на красотата, признание на
чувството за съвършенство, което трябва да го има всяка една жена. Независимо дали е архитект, независимо дали е икономист, независимо дали е на модния подиум. За мен този стремеж всяка една жена да бъде красива, но не само отвън, тя трябва да е красива и отвътре, и в душата си. За мен това е основното нещо, което отличава жената като икона. Не само модна, като всякаква икона, в която всички се оглеждат. Вие сте архитект. Доколко архитектурата е застъпена в модата и обратно, доколко модата е застъпена в архитектурата? Мода, дали е архитектура, дали е някаква друга област, винаги във всяка една сфера, във всяка една професионална сфера, винаги има мода. И разбира се, че и в архитектурата има мода, има някой път прекалено залитане към някои модни тенденции, които противоречат на чисто класическите принципи в архитектурата. Така че за мен са свързани двете неща и даже много мои колежки от университета бяха архитектки и все още са архитектки, но се занимават с мода. Така че двете неща са много свързани. Ирина Влади беше отличена в категорията интериорен дизайн. Като интериорен дизайнер, да бъдеш разпознаваем и да имаш свой собствен стил е изключително постижение, така че да бъдеш отличен с такава награда е, разбира се, огромен комплимент. Има ли връзка между начина, по който вие сътворявате дизайните на определени места и начина, по който се обличате вие? Мисля, че има. Несъзнателно, но винаги има нещо, което прилича на мястото. Да.